Дай топката насам. Какво ще правиш? Ще ме ритна с крак. Се излагай, брат. Виж го къде е, супер далече. Абе, мога бе. Мога ти кажа. Ай набързо ми. Теорията не е като практиката. Гледай сега. Превръщаш се в легенда всеки път, когато стане дума за спорт. 4 седмици BG, българският сайт за спортни залози на Национална лотария. Сега с бонус 100 лева.